Или още по-добре, проверете в секцията с коментари за моя реферален линк, който да копирате и поставите в предпочитаната секция. Това много ще ми помогне. Добре, нека продължим. Когато влезете, винаги ще виждате и ще забележите, че се свързвате с напълно децентрализирано приложение. Прочетете го и ако решите да продължите, кликнете върху "Съгласен съм". Превъртете надолу до мястото, където пише "Свържи се" и се присъедини към Revamp. Кликнете върху него. След това изберете MetaMask и успешно ще свържете своя MetaMask акаунт с WaveSwaps. След като сте свързали акаунта си, сега е моментът да копирате линка, предоставен в секцията с коментари. Ще го използвате два пъти. Превъртете надолу до мястото, където пише "Добави реферал". Кликнете върху него, поставете адреса и натиснете "Запази". В долната част на страницата ще се появи съобщение, че рефералът е активиран. След това кликнете върху "Присъедини се към Waveline Revamp". Ще зареди вашите пол за секунда-две, а след това в зависимост от сумата, която сте депозирали по-рано, изберете пакет. Минималната сума е 100, но за целите на това видео ще депозирам 1000 пол. След това намерете адреса за реферал по желание и го поставете отново. След като изберете пакет и поставите рефералния адрес, можете да превъртите надолу и да кликнете върху бялото поле, с което се съгласявате с условията. Прочетете ги и когато сте готови, натиснете "Купи пакет". Ще се появи заявка за транзакция в MetaMask. Кликнете върху "Потвърди", след това ще бъде изпратено и транзакцията ще бъде потвърдена за секунда, като ще се появи линк към транзакцията. Запази го, ако искаш. От теб зависи. И с това успешно се присъединихте към WaveSwaps. Добре дошли и се надяваме да останете и да растете с нас.